ето дали от мен се крие. До тук добре, сега къде? Ако всичко е изпято, това ще ме спаси или убие. Винаги свободен да правиш каквото ти кажат. Винаги свободен, когато сбъркаш да те накажат. Винаги свободен да се преструваш, че имаш нужда от всичко, което купуваш. Винаги свободен. Освен че самия лед и мястото са безопасни, леда също. Той няма пукнатини и е, така да се каже, сигурен този лед. Сега ще отидем към леда, за да ви покажа най-удобните техники за забиване на сечивата. Това са по-специализирани сечива за ледено катерене, не са обикновени прави пиксели. С тях просто е по-лесно. И как се стъпва техниката на забиване с специфично, накрая най-точната дума, те го казват swing, завъртане на китката, придобива къмшичен удар на сечивото към леда и се забива по най-добрия начин. И как се стъпва положението на петите и на крачетата. Как се случва самото катерене? Разбира се, трябва да се закачим и да завиеме муфата на карабинера. Хубаво я стягаме, има и червен маркер и нас някой ни осигурява. Елате всички там на самия лед. Позицията на петите винаги трябва да видя хоризонтално положение да е стъпалото. Леко разтворени краката на широчината на раменете. Никога краката не трябва да са в шпиц. Повтарям, трябва да са водоравно или 5 до 10 градуса петите по-ниско от водоравното. Това е позицията на краката. Разтворени на широчината на раменете, забиват котките и петите или водоравно, или 5 градуса надолу от водоравното. Сечивата се държат и се замахва не от рамо, а от лакътната става. Първите 3 зъба е достатъчно да бъдат забити. В едно и съща дупка пробвате да забиете няколко пъти. Ето, оформила се дупка. За следващ, че е по-лесно. Целете дупките. Широчината, докато забивате сечивата, не трябва да са по-широко разтворени ръцете от раменния кош. От раменете. Тоест, ръцете събрани една до друга. Хоп. И тук. Тук. Забиваме. Тук. Забиваме. Тук. Забиваме.
Ето явно много... Повери, Влади. Пускането. Дръж здраво с двете ръце. Не е поток. Махате сечивата и се отпускате назад, като краката са разтворени и се сочат напред. Са леко разкрачени. Пускай, Влади. Бавно ходите назад. Пускаш, гледай мене. Айде, давай. Като ме спускаш, ме гледаш мен. Айде. Така. Виждате ли? Разтворени краката и напред. Не са изпънати. Леко свити в колянната става, за да служат за пружиниране. Сечивата се забиват, докато се отпочним, аз съм на земята. Трябва да съм абсолютно пълно, аз съм на земята. Така че или в леда, или в снега, така че дръжката да не е в снега, за да не може да не полепва сняг, съответно след което като я хванеш заледена или снежна и да ти изтинат ръцете. Затова се поставят или така забити в леда дръжките, или така, за да може да не ти замръзват ръцете. Както видяхте, стъпките са равномерни по 20 см височина нагоре. Без големи и високи крачки и без да са прекалено широки и без краката да са един от друг, да си удариме панталоните и коти. Винаги свободен. Винаги свободен. Винаги свободен. Ако навън е вече зима и всичко под снега от мен се крие, ще изляза ли вън, за да разбера, ако не спирам да вървя, студът ще ме спаси или убие. Винаги свободен да правиш каквото ти кажат. Винаги свободен когато сбъркаш да те накажат. Винаги свободен да се преструваш, че имаш нужда от всичко, което купуваш.